Здравейте! Шести херметичен принцип. Принципът за причината и следствието. Продължавам да снимам видеята и да ви ги пускаме така набързо за херметичните принципи, защото според мен това е важно. Ще видите и вие сами, че е много интересно и важно да знаете херметичните принципи и как, ако мислите по тях, те ще ви дадат отговори на много въпроси. Аз обаче искам да се върна още мъничко на петия херметичен принцип, принципът на ритъма. Умишлено съм ги ви сложила тук, да ги виждате. Снощи като преспах се сетих някои неща, защото е хубаво да се мисли едновременно върху това, което се говори, не само да се поема информация, дано да ги знаете и така да откривате нещо по-различно в моите видеа. Принцип на ритъма, ако се спомняте, там бях ви казала, че всичко започва с отрицателното. В принципа за пола или принципа за рода, който ще говоря по-нататък, вече като седми херметичен принцип, ще видите, че отрицателното е майката. Силата, майчината енергия, женската енергия, която сътворява, която твори, е отрицателното, майката. Тази част на рода. Но тук исках да кажа друго. Спомняте ли си, че за да изпитаме радост, ние първо трябва да сме изпитали болка. Дали някъде назад в този живот или в предните животи, но за да изпитаме радост в този живот и сега, ние би трябвало да сме изпитали болка нататък в миналите животи. Сега колко минали животи, един, два или пък в началото на този няма значение, но вижте как болката, неприятното нещо, предшества приятното. Тоест, ако изпитаме приятно сега, няма да чакаме да ни дойде неприятното. Тоест, няма да чакаме задължително нещо лошо да дойде. Но ако изпитаме някаква радост, някакво щастие, нещо приятно, трябва със сигурност да знаем, че преди това то е било родено, то е било изначално положено от нещо приятно. Тогава се замислих, значи ли, че това, че ние по никаква причина не можем да изпитаме щастие или да се чувстваме добре, е така без никакъв повод. Просто да се чувстваме добре. Причината да не лежи някъде назад в нашия живот. Може да разсъждавате заедно с мен и да помислим по този въпрос. Най-вероятно не. Ако си спомняте във видеото, тогава ви казах, че повишавайки възможността си, вибрациите, съзнанието си, както искате, реално има хора, които са засегнати от махалото по-малко. Т.е. махът на това махало напред и назад е с различна дължина. Т.е. хора, които по-трудно изпитват болката, по-създържани относно болката, съответно и радост изпитват по-малко. Т.е. те са по-здържани в своята радост. И може би ще дойде едно такова време, което ще бъдат абсолютно дърво относно болката или абсолютно дърво относно радостта. Т.е. те няма да изпитват радост, защото не са изпитвали болка. Това всъщност е да излезеш извън, ти няма да излезеш извън закона, да се качиш над закона. Тоест, така да повишиш вибрациите си, или така да си развиеш съзнанието си, че това, което се случва в материалния свят като неприятност някаква, ти да го избегнеш. На тебе да не ти се случват неприятности. Съответно и в бъдеще няма да имаш щастие някакво да изживееш. Обаче, ако пък не ти се случват неприятности тук, значи ти не си напакостил на някой, който да ти си го върне сега. Защото Бог няма за цел да ни наказва просто така. Той не наказва, защото сме направили нещо лошо. Да, ама сега, ако не съм направил нищо лошо на никого, след време аз няма да изпитам болка и съответно няма да изпитам и радост. И като се върнете в основата, какво става? Когато аз не изпитвам радост, значи не съм изпитала болка. Щом не съм изпитала болка, значи не съм направила нищо лошо на някого. Щом не съм направила нищо лошо на някого, значи избягвам от закона на кармата, което означава, че аз няма да имам нужда повече от карма, от някаква писана съдба, която да изживявам тук на земята, което пък означава, че аз няма да се налага да идвам повече на земята, което пък недвузначно означава, че аз съм с по-високи вибрации, няма да ми трябва повече материално тяло, което пък означава, че съм се качила на по-високо ниво. Дали са шамари или не, пак са ме изкарали по-нагоре. Нали? Аз говоря за себе си, но имайте в предвид, че става въпрос за всички хора. Ето как
този закон на ритъма може да си влияе тук в физическия свят, може да си работи, но ние вече, когато повишим в съзнанието си, когато се издигнем нагоре, се издигаме над болката, над радостта и може би там чувствата, ако въобще има някакви чувства, които ще изпитваме, ще бъдат от съвсем друго, много по-висше естество. Това си го мислех така просто, познавайки вече този принцип на ритъма. Да се върнем за принципа на причината и следствието, което също ще ви бъде много интересен. И тук ще си отговорите вие сами на въпроса, чрез Кибалион и чрез херметичното познание, въпреки че аз съм правила съм такова видео за свободата. Ще видите свободни ли сте вие, откъде идва всичко това, което ни се струпва. Принцип за причината и следствието, като мото на този принцип на писанието започва, че всяка причина има свое следствие и всяко следствие, за да се случи, има своя причина. Всяко нещо се случва в съответствие с закона на причината и следствието. Случайност не съществува. Случайността просто е закон, който ние не познаваме. Това наричат херметиците случайност. Причина за всяко следствие и следствие за всяка причина, казват те. Този закон обяснява, че всяко нещо се случва в съответствие с закона и че нищо никога не се случва просто така. И че и не съществува нещо, което е наречено случайност. Посветените на времето, т.е. херметиците, тези, които се занимавали с херметичното учение, са се превръщали в причина, вместо да се изживяват като следствие. Т.е. те са опитвали да работят с този закон така, че те да бъдат причината за случваното нещо. Обикновените хора са носени подчинени на обстоятелствата, волята, желанията на другите хора, които са по-силни от тях самите. Например, наследственост, например, внушение, например, навици, например, обичай. Обикновените хора са носени от тези външни причини. Без да се опитват волево по някакъв начин да ги избегнат, за да се изкачат над самия закон. Не може да съществува такъв фактор като случайност, казват херметиците. В този смисъл, защото това е извън сферата на закона за причината и следствието. Случайността е просто един израз, който е свързан с нашето незнание за причините, които са назад, причини, които ние не можем да възприемем или ние не можем да разберем. И за това, както ви казах и в началото, това е просто закон, който ние не знаем. Думата случайност, между другото, произлиза от дума, която означава падам. Нещо като падане на зар. Спускане и падане на зар. Ако идеята е, че падането на зара е просто едно събитие, ние го казваме случайно, примерно, което не е свързано с някаква причина. Когато въпросът обаче се разгледа по-отблизо, се вижда, че няма никаква случайност при падането на зара. Всеки път, когато зарът се пада на определено число, той се подчинява на определени закони, така както се подчиняват на закони всички планети, които обикалят около Слънцето. И зад падането на зара, на определена позиция, стоят причини или поредица от причини, простиращи се толкова назад в ума ни, толкова назад в миналото, че умът ни не може да ги проследи. Това казват херметиците. Хората били объркани на времето, защото не можели да обяснят по какъв начин едно нещо може да бъде причина за друго. И ето сега едно много интересно изречение, което може пак да разсъждаваме заедно. В действителност, нито едно събитие никога не причинява друго събитие, а просто представлява творческата сила или творческата енергия на Абсолюта. Тоест, съществува непрекъснатост между всички събития, предшестващи, съпътстващи и последващи. Тоест, всички събития са свързани. Преди, сега и след това какво ще стане. Съществува връзка между всичко, което е отминало и всичко, което следва. И всичко, което се е случило, всичките тези събития са част от творческата енергия или творческата сила на Абсолюта. Аз сега пак да въпитам къде ви е свободата.
след като всичко, което е минало, всичко, което е в момента и всичко, което ще се случи, е в ума му, в неговият ум на Абсолюта и е част от неговата сила, част от неговото желание за развитие на света, на космоса по този начин. Нашата свобода, къде е в цялата работа? Тук нищо не можах да я намеря. Например, камък, казват херметиците, който го хвърляме и пада някъде си. Дано да не ни удари. При падането на камъка скоро ще установим, че сме включени в една мрежа от причини и следствия, от които не може да се откопчим. Точно както човек има двама родители, 4 баби и дядовци, 8 прабаби и прадядовци, 16 прапрабаби и праправдядовци, когато стигнем до 40-то поколение, всъщност ще установим, че предшествениците на един човек са 1 милион. Така и с броя на причините, които стоят зад дадено събитие, каквото и да е, примерно падане на един камък, също са толкова много и също са назад в миналото. И ето ви заключението, за което ви помолих да мислите преди мъничко за свободата. Древните автори изразяват това последният начин. Колкото по-отдалечено е творението от центъра, толкова по-несвободно е то. Колкото по-близо е до центъра, толкова то става по-свободно или толкова то е по-близо до свободата. Ако си спомняте и за материята, колкото е по-отдалечена от Абсолюта, толкова е с по-ниски вибрации и е по-твърда, колкото се приближава към Абсолюта се удохотворява и толкова става по-финна като него. По същия начин беше и за ума. Колкото е по-надалеч от центъра човешкия ум е по-материално мислещ и по-ниско вибрационен, по-завит в материята и колкото съответно е по-близо до Абсолюта, толкова той се втакава или се става едно с неговият ум и става по-голяма част, ясно изразема и по-чиста част от Абсолюта и от цялото. Същото се отнася и за свободата. Значи, ние както навиждате е така материални, какво означава? Далеч сме от началото, от Абсолюта, материализирани сме, с материално мислещ мозък и без абсолютно никаква свобода. Това не е отчаиващо, това е просто етап на развитие. И ние ще стигнем до цялото, но не трябва време. До цялото или до Абсолюта, до този, който ни е създал. Но не трябва време. И аз след като свърша с тези видеа, задължително ще направя едно такова обобщаващо видео или две, не знам точно как ще ги направя и ще ви разкажа за епохите. Ама съм ви направила и специални картинки, за да може по-зрително да стане. Да видите, че сме буквално в трета глуха завряни. И това на мен не е комично, но това наистина е нашия живот. И е комично как гледаме толкова сериозно на него. Едва ли не, ако не си купим лъскава чанта от магазина, света е свършил. Аз ви казах още когато започнах да правя видеята, че истината, която се открива в духовните светове е толкова красива, толкова невероятна, че всичко останало може да ти изглежда буквално елементарно. Да продължа с причината и следствието, 6-ти херметичен принцип. Повечето хора се носят като падащи камъни, които са подчинени на средата, на външни влияния и вътрешни настроения, на собствените си желания, на желанията, на волята на другите хора или пък на самите тях, на семейството, на политиците, на този какво казал, на оня какво казал, на наследствеността. Тук ще направя една скоба ще отворя конкретно за наследствеността, защото Щайнер казва, независимо каква наследственост носим от родителите си, ние всъщност имаме един собствен дух аз, който може да промени всичко. В зависимост от това как ще насочим съзнанието си, на къде ще бъде развито. Ще бъде ли то ще работи ли с нашата воля или ще не остави да се пуснем по парзалките и карет на замота е така. Тук специално той дава пример за плешивостта при мъжете, предполагам, че ще ви бъде интересно. Независимо дали бащата или дядото са плешиви,
синът може да не е плешив, въпреки че носи гена. И сега биолозите ще кажат, той го носи в него се проявява, пък в другия, нали, в летален там характер, и вече отдавна кандидатствах в медицина, не си спомням вече точно как са нещата, но Штайнер казва така: можем да приборим наследствеността, която носим от родителите си. Можем да се приборим гена. И вие 100% съм сигурна сте виждали как нито дядото, нито бащата е плешив, сина плешив от времето, защото е материално мислещ. Обратно. Дядото и бащата плешиви, синът обаче е с буйна коса и то дълга си е пуснал. И той е приборил това, което е материално в родителите си. Ама той не бил проявил гена ми. Не е вярно. Има и друг вариант. Двама сина има един баща, който е плешив, един е плешив, другия не е. Всякакви варианти има. Но ние можем, ако желаем, с волята си, и сега ще го видите, като ще го пише в принципа, да променим нещата около нас, включително и наследствеността си, колкото и трудно да ви се струва. И ще ви дам друг пример. Поради тази причина много деца не приличат на родителите си. Не, че са от чужди родителите си. Гена е един и същ. Но след 7 годишнината като мине, след 7 години, там 14-21 години, те започват да не приличат на родителите си. Тоест, те са преборили гена им, защото нещо не им харесва в тях. По същия начин и с всички болести. Можем да ги проявим, въпреки че моята трети род прабаба е имала някакъв ген, сега тук родовите терапевти веднага ще се обарят, но това е нещото, което е в основата. И аз винаги съм го казвала на тия, които обичат да се носят по парзалките и да тръгват да ми обясняват състоянието на даден човек с наследственост, с родови обременявания, с там каквито и да е това, дори и за храненето било, каквито и да е проблеми. Човек има аз. Човек има собствен дух. Този дух, накарайте го да работи. Той ще работи за вас. Той ще ви усъвършенства, той ще ви издигне. Не е нужно да се носите по парзалката на вътрешни, външни настроения, на желания, на наследственост и така нататък. Работете. Така, човек е, да продължавам тук с писанията си, воден от желанията и волята на другите хора, които са по-силни от самите тях, водени от наследствеността, водени от средата, водени от внушението, които повличат без съпротива от тяхна страна и без упражняване на волята. Значи, това, което казах, всичко това може да въводи за носа, стига вие да сте съгласни и да ни упражнявате вашата воля. Аз в това отношение бях абсолютно диване като малка и ако моята майка случайно гледа това видео, сега ще прихни да се смее, защото бях винаги напреки, ми казваше тя. Значи, ако всички се движат така, аз винаги ще съм обратно. Не, че имах някакви идеи, нали, собствени идеи за развитието си или пък собствени идеи за това как ще се облека, какво ще кажа. Просто не исках да съм със стадото. Аз още от малка изпитвах отвращение от това да съм със стадото. Може би и по тази причина не харесвах този комунистически строй, защото там буквално беше стадо и всички трябваше да се движат в стадото. Аз го хванах като ученичка. Всичките си еднакви престилки, с еднакви прически, с еднакви обувки. Аз винаги исках да изляза и да бъда против. До такава степен, че може да не отида някъде, но няма да облека това, което някой ми налага. Тоест няма да облека синята престилка. Може да не отида на някакъв спортен или еди си какъв празник, ама няма да наложа там някаква дреха или нещо, защото Сулю и Пулю бил с него. Аз пък няма да съм така. Майка ми трудно ме изтърпява най-вероятно, но в случая тогава, не познавайки тези закони, въобще нямайки представа от това какво е воля, тъй като съм била до 21 години, дете съм упражнявала, това е по-нишето, което е от волята, това е честия инат. Ще съм била абсолютен инат. Майко, съжалявам, обаче аз продължавам да съм си инат. И май съм си го предала на малкия ми син, ама както и да е. Местени като пешки върху шахматната дъска на живота, тези хора, които не искат да упражняват волята си, играят своите роли и биват изоставени след приключване на играта. Тоест, събира някой в някаква партия, постига си целта и после гледайте си работата. Аз мисля, че това е страхотен пример, който вече много хора виждат и разбират. Майсторите обаче, херметиците, тези, които се занимават с херметичното изкуство, познавайки правилата на играта, си
Издигат се на ниво над материалния живот. Забележете, над материалния живот. И установяват контакт с по-висшите сили на своята природа. Владеят своите настроения, характеристики, качества и противоположности, както и за обикалящата ги среда, и по този начин се превръщат в автори на играта, а не просто в пешки. Тоест, те се превръщат в причината, а не в следствието. Защо? Защото използват своята воля. Издигайки се над материалния свят. И аз преди няколко видеа ви казах същото. Само че аз ви казах, оттървете се от претенциите си. Можем да живеем и по-просто. Просто не трябва да имаме претенции или по същия начин казано, да се издигнем над материалния свят. Сега сме в състояние да разберем с поглед, прояснен от познанието, че всичко се управлява от универсалния закон. Тоест, сега след като ви казах и за този херметичен принцип, разбрахте, че всичко се управлява от този универсален закон и въобще от всички закони. А безбройните закони са чисто и просто проява на единственият велик закон, законът на Абсолюта. Всички закони са проява на закона на Абсолюта. Те са в неговият ум, както и ние самите. Истината е, че нито едно връбче не пада незабелязано от ума на Абсолюта и че нито един косъм от главата ни не може да падне без това да е написано някъде или без той да го знае. Пак ви казах, това е страшно обнадеждаващо, защото излиза, че ние не сме сами. Той много добре знае за нас. Това е другата причина да се моля или да не се моля. Нали? Затова направих видеото. Защото разбирайки тези закони, влизайки в тях, в тяхната същност, в нас излизат хиляди въпроси, които вие сами може да си отговорите и които за ваш ужас са много различни от логиката и политиката и познанията, които следваме сега. Всичко зависи от него. Ние не сме сами. Той е в нас, ние сме в него. Идеята е да мислим, да се развиваме и да проявяваме собствената си воля. Да мислим със собствената си воля. И тук Щайнер наистина казва, че ние във волята си буквално спим. Той казва, че ние в мислите си, що горе сме в някакво будно състояние, в чувствата си сънуваме, т.е. не можем да контролираме чувствата си, астралното ни тяло е сравнително слабо, а пък в волята си абсолютно спим. Волята трябва да я прояви аза. Той е абсолютно контролиран, засяга под един капак, тук на материалния свят и почти нищо не може да направи. Но е време да се събудим. Време е да започнем да мислим, да работим със собствената си воля. Преди да започне нашата воля да работи, първо трябва да свалим претенциите си от материалния свят, от това какво имаме и какво нямаме. Какво трябва и какво не трябва, зависи от нас самите. Не от политическа партия, не от модата, не от внушенията навън. И така можем да завъртим нещата, така да ги направим, че всъщност ние да се превърнем в причина. Ще видите, когато говоря за пола, също е много интересно видеото. Ние да се превърнем в причина, а не да бъдем следствие на някой, на нечии думи, на нечия мода, на нечие влияние и така нататък. Ние да бъдем причината. Ние да бъдем водачите. За тая цел обаче какво е необходимо? Да събудим волята си. Много е трудно. До скоро!